Здравейте! Аз съм адвокат Елена Кирова. Много от нашите последователи в мрежите винаги са искали да знаят малко повече информация за мен, така че днес реших да ви се представя. Родена съм в София. От 12 годишна възраст живея в Испания. След като свърших своето основно и средно образование, бях приета от университета в Аликанте, за да следвам право. След 4 години имах вече бакалавърска степен. Оттам нататък продължих с мастер по специализиране в адвокатската професия. Когато го завърших, продължих с още един мастер, който е специализация по наказателно право. Когато завърших с този етап, започнах да работя в различни испански кантори. От няколко години насам основах моята собствена компания Audacia Abogados. От тогава нататък съм помогнала на над 200 наши сънародници на испанската територия, както в нашия офис в Торревieja, Аликанте, така и с нашите онлайн консултации и услуги. Някои от тях се намират в Мадрид, Барселона, Йейда, Марбея или Канарските острови. Може да прочетете повече в отзивите, които имаме в интернет от тях. Ако искате да се свършите с адвокат, който да говори български, но да има пълни познания на испанските закони от А до Я, може да се свържете с нас. Очакваме ви!